така ми даш култура, защото снимам. Не сменяй канала. Много ми харесва. Да, интересно е, може да усили звука. Много точно там пише какво предава. Не съм сигурен. Tudod, lekapcsolhatjuk? Mit mondasz? Мама тапи. Тапи. Mama te. Чорапи направи. Чорапи. Значи я казва, тате няма кола, значи тате голяма кола. Тати няма кола. Казка няма кола, няма го. Рони, Azt каква кола има? elvirányítottad ide, édesbogaram? Csak ide? Рони, каква кола има? Кола. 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 Kola? Ő jól veszte? Ő jól veszte az zenét? Lehet. Engem megzavart. Вчера имахме гости. На Ангел, той колега, който той ги запозна, това от тяхното Те момиченце. щастливи ли са? Да. Те така притеснени. Като падне, падна, не удари се, нали, така. Защото така се тряскат, както аз се трясках в началото. И аз. И иначе Рони изглежда от най-малките, защото той е на година и 3 месеца и казва, приближава 12 кг, пък Рони на 2 години той приближава 12. А пък не изглежда дебело, ми някак е малко му спухкави крачетата, но не е като дебело, ми просто е едро. На височина така и не можах да ги видя. И момиченце. Момиченце. И ми струва, че колкото Рони беше високо. Ойге. Сашовото и то беше приближаваш 12. Не казаха. Добре, обаче за нея знаехме, че Бебе на гости, да. И тя е лекарката, като питах, нещо казаха, че не еде месо и на снимки гледахме, помниш ли? Правихме снимки за тя бебето. лекарката казва, ми то такова слабо момченце. Слабо момченце. Виж какво? Изглежда много висок наш ресто. Бром. Mit mondasz Колко са пропорции, така и A pici piros autónak mit mond? Ha? Mit mond a bácsi? Irgum-burgum? Ezt mondja? Ezt mondja? Emlékszel rá? Hol is van az a könyv?